А сега на колко годинки си, Томи? Де. 2? Я покажи 2. Да. Покажи да е. Да. Как се казваш? Томи. Томи. Майка ти как се казва? Мама. Как се казва? Мама. И татко? Тати. И баба? Мама там. Дабата. На работа? Да. Дядо? Дабата. На работа. И Чичо? Дабата. Мама? Тук намага. Къщи. Да. Обичаш ли Никито малкия? Да. Колко го обичаш? Де. 2? 2 пъти го обичаш. Тука. Танката тука. Кое? Танкът тука. После като си взимаш ще го миеме хубаво. Сега да изсъхни, сега ще играем топка. Да. Хади. Ади, искаш топка ли да играем? Да. Ади. Хади. Ади да скачай. Опа! Опа. Хади. Хади. Топката, ако уди пак нататък, кой ще гони? Аз ли? Много си хитър. Много. Малките. Мравки. Да. Убий ги мравките, убий мравките. Можем. Папа. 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 Тук папа. Бъди много хубав, Томито. Я усмехни се. Усмехни се, де. Кой е по-хубав, ти или Никито? Никито? Да. По-хубав от тебе? Да. Браво на тебе. Хади. Хади. Хело. Какво, Лело? Да играем топка, айди. Хади. Хайди.